За Ръкопъгла днеска ще бъде четвърти епизод на Soccer Manager. Купихме Роналдо, което е много хубаво. Отново почнахме играта, което е много лошо. И е време да докажем, че сме the best team in the world. Така, има матч с Сити. Надявам се да ги биеме. Нашите best плеери са това. И Роналдо, най-великият футболист in the best. Така, ще играем срещу Сити, а следващия ни матч ще бъде срещу Хъл Сити. И следващия епизод много тежки мачове. Хора, много тежки мачове ни предстоят в следващия и последващия. И начало на матча Манчестър Сити започват като домакини на Apex Stadium срещу Ливърпул. Видим какво ще направи Кристиано в този дебют за Ливърпул в английската висша лига. Че не е правил с Юнайтед дебют, ама айде. Тук Фирмино подава към Кутиньо 1-0 за Ливърпул. Гол за Ливърпул. Конър Рандъл ще се появи след малко. Но сега нека си стои на скамейката. Какво става с Джона Хендерсън? Контузи се в матча срещу Крил и Александър. И вече не ни е на разположение. Тук възможно отново Ливърпул да вкарат гол. Кристиано Роналдо не преодолява, браво. Еми 1-0 бихме Сити в миналия епизод, дето играхме с тях. 1-1. По-хубав резултат направих. Бихме и взехме 3 точки. Взехме 3 точки. На 6-то място. Good work, guys, good work. За първия матч. Good work. И оферта за Джордан Уилямс, която няма да подпиша по никакъв начин. Не знам до кога е контузен на Ендерсън. Мога да караме сезона без него, въпреки че той е капитана ни. Както един флаг сочи за Тери, капитан, лидер, легенд, така и той. Така матч с Хъл, които са загубили първия матч. Те не могат да се мерят с нас. Ние ще го безкостиме, бе. Това да се знае, че Ливърпул ще обезкости състава на Хъл Сити. Така. И начало на двубоя. Бати състава са избрали. Те са копнали тактиката на Ювентус. Гледайте. На врата, значи на нашата врата Миньоле в защита, Клайн Матип, Поврен Матип в централната тройка полузащитници Джан Лалана и Вайналдо. Централни нападатели Роналдо, Кутиньо и нападател на върха на атаката Роберто Фирмино. Тук възможност Фирмино и Маршал спасява. Окей. Тук възможност да се стана Хъл. Браво, Вайналдо, да получиш червен картон, да остава без централни защитници ли, бе, бат? Значи. Така. Сега само да си направя тактика. Камон, Роналдо, you're good. You're готов футбол. Вайналдо така напред. Защо? Ставаше назад да е. Майде. Клайн и Милнер да са там в по-предни позиции, но Милнер да се равнени с Клайн. Така не ми харесват, Матипило време е така и готово. Ето ни за второто полувреме. Ливърпул Хъл Сити на Анфилд. 0-0 на почивката. Много скучен матч. Мъка.
Тук е Реджан, Роналдо, Фирмина, Кутиньо и града, топката удара градата. Тук Кутиньо, о, мъга, бе. Какво правите, бе? Гати. Тук Долсън има тип го фолира. Се получи жълт картон. Тук Роналдо много хубав пас към Фирмино, Кутиньо и тук Фирмино, асистенция на Кутиньо и гол за Фирмино 1-0 за Ливърпул. Роналдо, тук Фирмино фолира футболист в оранжево. Ще получи жълт картон. Тук възможно да хълчите. Айде, ако я вкарате, басъм. И МБК ни прави резултата 1-1. Не бе, бате! Значи Гати прецакващото. Гати прецаканото. И в последната минута корнер за Хъл и гол! На Гати. I'm sadder, окей? Така, този матч ме разочарова много, защото имахме толкова много възможности, а ние се прецакахме много. Ние сме седми в класирането, което е за сега добре, но сме в фалит. Ако останеме, може пък да ни върнат в, кажем, с 3 лиги надолу да ни върнат, може би, в Лига 1. И в Лига 2 отбора да се разпаднем, което не трябва да се случи. Така че, следващия матч, гледайте матча ми срещу Арсенал и Уест Хем. Довиждане.